Ајде. Добре дошли в Хамбург. Метрото е напреде. Трябва да хвана U1 или U3. Хващаме единица или тройка, защото хотелът е на 2-3 км от тук. Входа за U1. Давай, Вахи. Това ли е аджела? Не, но ами U1 3 трябва да си хвана. За Мардер, там кото е. Обърках се, защото ми показва и U1. Това е нашето. Хайде, нашето метро. Ще слезем на Любекштрасе. Пълно е, а и си изморихте. Той и тук улиците като нашите в България. Някои почи са изтурбушени, кал, мал, туй, оной, я шамари. Хотелът е там зад ъгъла някъде. Да си хвърлим багажа и след това ще излезем. Това е хотелът ни. Сефте виждам такъв хотел. Рецепцията да е на втория етаж. Или на третия. Къде е, ама? Рецепцията май е било отпреде някъде. Сигурно. То, защото тук не виждам къде. Няма рецепция. Това не е стаята. Дай да го видим кое е. Топличка. И е по-голямо отколкото очаквах. Я виж. Качва раби. 40 евро. Това ни е банята. Кърпи, мърпи, всичко си имаме. Отначало си казах what the fuck, ама. Добре. Дай да намерим нещо за хапване сега. Във вторият най-голям град на Германия сме. Хамбург. С 2 милиона жители. Май сме в турският квартал. Навсякъде турски магазини. А охраната май е от другата страна. Урфа кебаб, Адана кебаб. А сега сме в Арабската улица. Всички маркети, това тук са от тях. От другата страна са турците. Кабул базар. Кабил. Афганистанци. Магазини, бръснарници, телефонджи, всичко е от тях. Всичко е от тях. Шацибар. Да посетим ли тая вечер едно барче? Шацибар. Аз трябва да хапна нещо. Аз трябва да сменя улицата. Ще е добре да има нещо пиде-миде. Или някой дюнер да удари. Или да идем в някой китайски ресторант. Центъра е станал. Центъра е станало гетото на Хамбург. Ама то всички големи градове са в Германия. Мисля, че не само в Германия, ами и в Холандия и в Белгия също. За Англия няма какво да говорим. Важното е да се интегрираме, разбираш ли? Много е зле. Много хора има на улицата.
Като казвам хора на улицата, дето спят на улицата. Аз си мисля, че ще намеря нещо по-свясно. Там отзади имаше един дюнер ресторант. Май там трябва да се върна. 2 милионен град, от който 1,8 милиона май са чужди. Хаджи Баба дюнер кебаб. И в Берлин го имаше това. Човека беше взел цялата улица. Да се прибираме лека по лека. Утре повече. 2 дена съм тук. Ще се нашетаме. Нощният Хамбург. Много движение, много нещо. Аз ударих едно дюнерче, там Газиантеп. Тая вечер бяхме на Газиантеп дюнер. Днес съм изморен, с нощи спахме малко, тая сутрин станах 4:30, че ще тръгна. Отмениха ги влаковете туй и... Тъй, днеска да поспим, утре ще видим. Хората си идват от работа, ние се шетаме айлях. Да ти кажа това да не работиш и той не е работа. Ще кажеш обикаляш се. Обикаляш, ама психически не си спокоен. Къде ще намери работа, кога ще намери работа и такива работа. Това е цялата светлина в хотела. Не че не стига ми, ама... Улан, виж, в банята е по-светло. Тук трябваше да има една кружка. Иначе си е добре. За тези пари толкова, пак си е добре. Качпаро Гурбетчу, ами 40 евро. На 200 метра е от метрото. Добре, надули са парното на 5, знаеш ли каква жега беше днеска? Та ги намалих на 3. Тая вечер исках да те карам към Реп Барнли, как се води там с фенерчета. Ама кай на люс. Някой друг път, може би утре. Ставай да излезем да изпушим по една цигара. Стар мар, ама хотел е пълен, а? За комшийки имам там 2 музикантки. Майк се опитват да пеят. Това е главната улица. Аз на обяд като дойдох, обикалям там отпреде. Директно влязох в хотела, нали видя? Няма ги, пък рецепцията било тук, на дървените врати. Като в едно бистро. Тая другарка се обърка, виж. Бистро го пише с по-големи букви, отколкото рецепция.